Значи, ви сега го разбирате и сега ви се проповядва да се създавате учениците за Христа и да насаждате нови църкви. Това ви го знаете от 5 години. В Америка този проект съществува от 60-те години, начало на 70-те. Тая програма известна от библейски институти. Да създаваш ученици и да насаждаш църкви. Американска програма. Аз съм ходил такава църква, където насадиха църква 68-ма година. Един летец, военния, като се уволнил от казарма, отишъл в библейски институт и завърши там. И като завърши там, открил църква и почнал да създава ученици. Същите ученици почнал да праща в библейския институт, където той завършил образованието. Обаче те, като се връщаха от този институт, вече не бяха те. Те вече не горяха с този огън, които получаваха от самото начало, като се покаяха, водно кръщение приеха, освободиха се от алкохол, от цигари. И основният тяхния мотив срещу наркотици. В същото време в бившия блок, Съветския съюз блок, имаше църкви, нерегистрирани църкви, в които имали учениците Христови и там не завършиха никакви библейски институти. Имало те, които получавали в Съветския съюз образование, но тяхните родители работали на КГБ. И заради това тяхните деца имали право да отидат да учат в този университет, библейски институт. А на тези, дето родители не биха съгласни с подписи, които ставали в КГБ и там нататък в Министерство на вътрешните работи на Съветския съюз, на тяхните деца не им давали образование. Това е много рядко някой, който Бог сам прокарвал пътя до там, да поставя своя ученик Христов, да завърши там, за да извърши някакво дело в Съветския съюз. Това единица хора. Но основном учениците Христови в бившия блок на Съветския съюз, те нямали китапи, нямали образование. Навсякъде имали църкви и навсякъде имали проповедници. И един от мъже Божие, извикаха го в полиция, и му показаха, и той видял една голяма карта на Съветския съюз. И там три линии бяха. Двете линии основно работили на КГБ хора. А друга линия, черна линия, това, които са отказвали да служат на КГБ, отказаха се да влизат в някакви организации, които бяха под контрол, т.е. църкви под контрол от КГБ, които бяха. Те отказваха се и ходили да проповядат по определени църкви. И по тая карта на градовете имало линии, където ходили. И те знаели, и имената им знаели, КГБисти, на всичките проповедници, които работят на КГБ, които работят на ЦРУ и те, които не работят на нито едно разузнаване. Те ги познаваха и знаеха. Много прекрасно. И там имаше много предателства, и там много имаше. И това било в Съветския съюз. Пак, те, които насаждат църкви и правят ученици, те правят за себе си. Те слагат лидери. Пионери, лидери. И той лидер, той си мисли, почва да се смята, че той е глава на църква. И му дават отчет, колко църкви нови отвориха, колко ученици нови имат. Събират десетък. И по всичките програми, които подписаха те в Министерство на вътрешни работи или в Министерство на образование, дето се подписаха са, те дават отчет, определен отчет, за да имат защита. Да могат да водят дела,
да могат да го осуждат, да могат да борят финансови своите бизнеси и тем подобно, да защитават своите приоритети. Има голяма разлика. Христос никъде не е казал, че ние трябва да служим на разузнаването. Напротив, разузнаването служило срещу него. Разузнаването служило на фарисеи, садокеи, пресвещеници, книжници и тем подобно. Разузнаване на Израил. Христос нямал нищо общо с разузнаването. Той не работил на тях. Защото той нямал време дори даже за това нещо. Защото бил молитвенник. Той имал отношение с Бога. И ако му трябва сила, той изпросвал легиони ангели, които помагаха на него. Слизаха ангели от небесата и идваха при него да го укрепа, да му помага. А не някакво разузнаване. На някаква държава. Да, надявам се, ясно ви обясних. Вся тая пропаганда по Фейсбука в България сега нещо много се вика и се разправя за него. В Америка пак това е било 60-те, 70-те, 80-те години проекти. И работиш. И тази църква, аз съм хулил в такава църква, и тя има църква и в Русия, и в Англия, и в Германия, и във всички успели държави има. Защото тяхния проект работи само там, където има успялост в бизнеса. Само там работи този проект, защото бизнес може. А в тази държава, където не разрешават, не дават хляб, има глад за християни, там такива църкви не оцеляват. Що там всичко трябва да се делиш с тях. С всичкото. Не да имаш бизнес. И има църковен бизнес. Това е най-голямия проблем.